Ето сметището, на което се натъкнахме на Вренската поляна, местност Вренска поляна в Белослав. Само че погледнато от друг ъгъл. Ето, тук е пътя, който е за самата поляна. И тук вече почва мизерията. Хората идват, хвърлят си буклуците. Един буклук води до друг. Ето. Пръска се из целия терен. Между дървета, ето там виждаме найлон. По-набързичко ще мина да се види в цялост, доколкото това е възможно. Тук има някакви неща. Буклука е от смесен тип. Има битови, има всякакви суровини. Дрехи, чували, авточасти, матраци се забелязват. Ето. Там също е пръснато между дървета и храсти. Дали от вятър, както казахме, дали от животни, дали пък и от самите хора. Ето. Тук всичко отдолу е буклук. И лично се опитахме да разроем. И всичко е буклук, покрито с растителни остатъци.